Да ти се поклони и да ти пеем, да пее на Твоето име вишни. Възкликни към Бога цяла земя. Премудрост. И с посланието на светия апостол Павла до галатяни чтение. Да внимаваме. Братя, когато се изпълни времето, Бог изпрати своя син единороден, който се роди от жена и се подчини на закона, за да изкупи ония, които бяха под закона, за да получим усиновението. А понеже вие сте синове, Бог изпрати в сърцата ви дух на своя син, който довика: Ава, сиреч Отче. Затова не си вече роб, а син. Ако пък си син, то си наследник Божий чрез Исуса Христа. Вирте, читающему. Алилуя, алилуя, алилуя. Премудрост, прости, услышим Святого Евангелия, мир все. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. И Духови Твоему. От Матея, Святого Евангелия, чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. Когато се роди Исус във Вифлеем юдейски, в дните на цар Ирода, ето мъдреци от изток дойдоха в Иерусалим и казваха: де родилен се цар юдейски? Защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. Като чу цар Ирод, се смути и цял Иерусалим с него. И като събра всички първосвещеници и книжници народни, питаше ги, де трябва да се роди Христос. А те му казаха: във Вифлеем юдейски, защото те е писано чрез пророка: ти Вифлеем е земя Юдина, никак не си най-малко от юдините воеводства, защото от тебе ще излезе вожд, който ще пасе моя народ Израиля. Тогава Ирод тайно повика мъдреците и узна от тях точно за времето, когато се е появила звездата, и като ги изпрати във Вифлеем, каза: идете, разпитайте грижливо за младенеца. И като го намериха, обадете ми, за да ида и аз да му се поклоня. Те изслушаха царя и заминаха, и ето звездата, която бяха видели на изток, вървеше пред тях, докато дойде и се спре над мястото, дето беше младенецът. А като видяха звездата, те се зарадваха с твърде голяма радост, и като влязоха в къщата, намериха младенеца с майка му Мария и паднаха да му се поклониха, и като отвориха съкровищата си, принесоха му дарове, злато, ливади, смирна, и като получиха насъни откровение да се не връщат при Ирода, те заминаха по друг път за страна